Здравейте! Сега ще ви демонстрирам как да инсталирате разширителен модул Account за онлайн магазин, базиран на системата OpenCart. Първо трябва да проверите коя версия на OpenCart е използвана за реализация на магазина. Това може да направите като погледнете в административния панел. След като знаете коя е версията на OpenCart, избирате подходящия архив на разширителния модул и разархивирате файловете. Използвайки FTP клиент, например FileZilla, качвате файловете на модула на вашия сървър. Качвате съдържанието на директория Upload в главната директория на магазина. Внимавайте да не качите файловете в грешна директория. Следващата стъпка е да отворите адресът на магазина /vqmod/install. След това влезте в административния панел на системата и отидете в меню Системни, Локализация, Валути. Там добавете валута български лев, ако все още нямате такава, като задължително за код на валутата въведете BGN. Когато приключите, отворете меню Системни, Потребители, Групи потребители и изберете Редактирай за група Топ администратор. В двата списъка сложете отметки пред Sale Account и запазете промените. След това отидете на Разширения, Платежни модули и кликнете върху Инсталирай за Account модула. След инсталацията натиснете Редактирай и за статус на поръчката изберете Processing, а за статус на модула Включено. Запазете промените. Отидете на Разширения, Модули за доставка. Повторете процедурата с натискане на Инсталирай и след това Редактирай за Account модула. Въведете вашето потребителско име и парола, предоставени от Account, и натиснете бутона Вземете информацията, като изчакате търпеливо. Процедурата може да отнеме няколко минути. Ще се появят нови полета за настройка. Попълнете ги по ваше усмотрение. Задължително настройте поле валута да бъде български лев, мярка за тегло да бъде килограм, статус на поръчката да бъде Shipped и статус на модула да бъде Включен. Съхранете направените настройки чрез бутон Запази в горния десен ъгъл на страницата. Това е всичко. Вече имате инсталиран и работещ модул за доставки чрез Account. Сега ще демонстрирам какво ще виждат клиентите на магазина. След като получите поръчка, която трябва да бъде обработена от Account, влезте в административния панел, меню Продажби, Поръчки и за съответната поръчка кликнете на линка Подготви пратка. Имате възможност да зададете различни опции за товарителницата, след което натиснете бутона Генериране. Вашата товарителница се записва в системата на Account и получавате уникален номер за нея. Благодарим ви, че използвате услугите на Account.